Сега вече една позната фигура. Това е Нерета Ривкин. Влезе с 8-ми резултат. Момичето от Израел в този финал. Междувременно поглед към оценките 17.050 за Маргарита Мамун. И това означава, че тя заема трета позиция в класирането след Силвия Митева и Гана Ризатинова. За сега Силвия води. Сега Силвето води. Тази година имаме и танцови стъпки, които са задължителни в едно съчетание. 8 секунди танцови стъпки, които струват 3 десети. Много добро изпълнение. Имам чувството, че от десетилетия Нерета Ривкин в световния елит. И сега си припомних, че тя всъщност не е толкова възрастна, на 22 години, но участва още на Олимпийските игри в Пекин. Тогава най-младия изобщо член на израелската делегация за Олимпийските игри. Натрупа много, много опит, харесване от съдиите. Има достатъчно, според мен, политически гръб, за да може да разчита на добро отношение в този смисъл. И когато си изиграе композицията както трябва, мисля, че резултата ще бъде на лице. Има сребро от Европейското първенство 2011, точно на обръч и на бухалки, както и медал от световния шампионат в Монпелие на обръч. Така че това е нейно уред. Да, израелките имат много добра школа. Те са повече, тренерките са от Русия. Даже девойки ансамбъл станаха първи, преди 2 дни, което според мен не беше много правилно, не бяха чак толкова добри.